Изворите на река Чая, Чепеларска, Асеница, Асеновица или кой както я знае. Ето какво представлява реката. Актуализация към 20 април 2025 година. Сравнително достъпно място, не е много далеч от асфалтовия път. Самия път, черен път, свързва асфалтирания път, който е за Пампорово, отбивката от Проглед. И ето този черен път всъщност свързва с Роженските поляни. Но, както се вижда, точно сега е затворен заради паднало дърво. Иначе ето ги два от изворите. Там се вижда единия, както се вижда и нагоре няма нещо повече. Т.е. да, това нещо с този си дебит извира от земята, като ей тук точно до него има още един малко по-малък. И да, това е началото на река Чепеларска, Асеновица, Асеница или Чая, или кой както я знае. Там на едно от дърветата се вижда и табела, която обозначава мястото.